Добър ден, по програма Христо Ботев на Българското национално радио започва безплатния диспут на тема медии и общество между обществения интерес и политическия натиск. Темата е договорена в подписаното споразумение между Българското национално радио и политическите партии. Дебатът днес е разделен в три части с по 5 участника в всяка една от тях. Като всеки от участниците днес ще разполага с 8 минути и ще се представя по определеният чрез жребий от Централната избирателна комисия РЕД. Освен в ефира на програма Христо Ботев, този разговор може да проследите и в платформата Аз избирам на сайта на Българското национално радио. Екипът ни днес, редактор на предаването на диспута е Светлана Тарашоева, звукорежисьор е Гергана Драмалиева, музиката избира Диляна Трачева, аз съм Николета Атанасова. В студиото ни вече е първата група представители на политически партии и сдружения. Започваме по реда, по който и те ще говорят. Сега ще ги представя. Политическа партия Изправи се България, адвокат Албена Белянова. Здравейте. Здравейте. Добре дошли. Добре заварили. Вторият човек, който ще говори в студиото ни днес е представител на политическата партия Българско национално обединение, Боян Панайотов. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Добре заварили. От тук нататък господин Петър Клисаров ще е следващият участник в диспута ни. Той е от политическа партия Пряка демокрация. Здравейте, добре дошли. Здравейте. За съжаление, останалите двама заявили участие в тази първа група няма да присъстват в диспута ни. Днес са по техни причини. Темата за политическия натиск обаче над медиите е изключително важна за голяма част от процесите, които се случват в страната ни като цяло, защото в не един доклад и на международни организации, които наблюдават медийната свобода, и на европейските институции, се казва, че България държава пример за непрозрачно финансиране на медиите, а политическият и корпоративен натиск върху журналистите и медиите е ключов за отстъпването на свободата на словото. България дадена е като пример за така наречените тревожни слаб дела срещу журналисти. Адвокат Белянова, вие ще говорите първа днес. Кое от изброените неща според вас е най-важно в контекста на това медиите да бъдат свободни или да не бъдат свободни? Позволете ми първо да започна с това, че да кажа честит ден на независимостта, да честа вчерашния празник, да, на нашите слушатели и на вас. И в контекста на днешната дискусия да изразя мнението, че една държава е толкова независима, колкото са независими институциите, медиите и всеки един български гражданин. Всичко това, което вие изброихте, е безспорно така. Имаме случая с журналиста Мария Цънцарова от последните дни. Класически пример за слаб дело. Пример за слаб дело. Очакваме тези регулации, които Европейската комисия ще приеме в посока на осигуряване независимостта на медиите, защото за обществения интерес е да няма политически натиск върху медиите. Това разбирам, но така ли, че в едно ваше интервю вие казахте, държавата овладяна от шепа страхливи, подли, корумпирани лица. Как те личат в медийното съдържание? Как това се случва в медиите? Какво прозира? В медиите се вижда гласа на кои хора се чува основно. Защото много често имаме такива порочни практики. Аз мога да дам не един и два примера, в които много от лицата, които са засегнати от тази корупция, която е ендемична в нашата държава, нямат медийна трибуна. Аз съм един такъв пример. 2018 година, когато много от хората мълчаха, защото мълчанието беше злато, имаше медии, които се борят на едната ръка, даже може би и по-малко, които дават трибуна да се чуе гласа на някой, който е пострадал от тази система. Как това може да се промени? Защо? Първо, защо се случва, може би по-важно? Защото държавата действително овладяна. И защото има един човек, обикновено това са и тогава имаше един човек, говоря за бивши премиер Бойко Борисов, който, за когото дори се говори, че е имало списъци, които са подавани към медиите, кои хора да не участват, да не бъдат канени, да не се чува гласа им. Това не трябва да бъде допускано от тук нататък. Как може да се промени, ако вие станете част от бъдещия политически живот активен? Със сигурност на първо място трябва да се осветли финансирането на медиите. Ние имаме пример от тази година, как на определени медии, основно на така наречените големи, през държавно финансиране се дават суми в размери на милиони левове.
Договорите най-малкото трябва да бъдат публични, защото в крайна сметка това са парите на данъкоплатците и всеки един има право да знае за какво са похарчени неговите пари. Още повече, трябва със сигурност начина на подбор на такива финансирания да бъде публичен и прозрачен. Какво да има предвид? Конкуренция. Начина на подбор на финансиране? Защо точно, примерно, на BTV или на Нова телевизия се отпускат такива огромни средства? Защо не на другите телевизии? По какви критерии са избрани? Правила. Правила. Кой трябва да ги изработи? Правилата трябва да бъдат изработени от този, който отпуска финансирането. Обикновено това се случва. Аз пример, който дадох, е за Министерство на младежта и спорта. Вие говорите за евросубсидиите, които влизат в държавния бюджет по някакъв начин и след това се разпределят към определени медии и така се купува влияние. Това ли имате предвид? И за евросубсидиите говоря, но и за пари, които идват директно от държавния бюджет. Угу. Те към частните медии ли? Защото току-що споменахте частна медия. Ами това излезе като публична информация. Mm-hmm. Даже мога да цитирам източника. Беше във вестник Сега. Добре. Остават ви 4 минути. Ще ги запазите ли за следваща... Да, разбира се. Добре. Да продължим нататък. Господин Боян Панайотов. Същия въпрос и към вас. От това, което досега изговорихме, какво според вас е по-важно? Непрозрачното финансиране или директният натиск върху журналисти и върху медии? Значи, корпоративен или пък политически? Значи непрозрачното финансиране със сигурност е важно. Всичко, което госпожата изреди, съм съгласен мотамо, с тая разлика, че аз искам да прибавя, че трябва да има съдебна отговорност за хора, които умишлено, съзнателно пускат в обращение фалшива информация или така наречените фалшиви новини. Говорейки за фалшиви новини, аз имам точно обратното предвид, което се използва в медийното пространство за фалшиви новини. Естествено е, че новините за един са фалшиви, за други са истински. Но... Не е естествено. Защо да е естествено? Аз съм абсолютно сигурен, че новините, които за вас са истински, за мен са фалшиви и обратно. Дайте това ми съм пример. Абсолютно сигурен. Примерно, ваксините спасяват човешки животи. Като говорим за ваксините, аз само не говоря само за тоя балвоч COVID-19, който не може да и да бъде наречен ваксина, защото е в всичките балвочи са в изпитателен срок, но медиите пръскат тая фалшива новина и не казват, примерно, че в Англия всеки 9 от 10 мъртви в момента са вакцинирани. Какви са вашите факти за това? Кой го потвърждава това? Защото за мен фалшива новина е, ако няма факти. А в момента вие рискувате да казвате също неистина, значи защото не знам какви са вашите факти. Аз да дойда подготвен с факти, но 17 минути преди да почне предаването, тогава ми беше тако. Ми позволете да не приема това, което казвате, че всеки 9 от 10 умират. Аз Исус Христос да дойде тук с фактите, вие няма да ги приемете, просто защото... има учени. Няма как... Учени има и в двете посоки, само че се слушат само едните учени, не се слушат другите учени. Вие повдигате въпроса за двете гледни точки. Моля? Повдигате въпроса за многото гледни точки. Именно това. И това се нарича свобода на словото. И всички гледни точки трябва да им бъде дадена гласност, колкото и политическото ръководство да не бъде. Естествено, че са с факти. Да им се даде гласност. Молихме министър... В какъв обществен интерес е хората да не се вакцинират, например? Моля? В какъв обществен интерес е хората да не се вакцинират? Да не умира нацията, например. Това не ви ли изглежда като добър? Коя нация е загинала? Българската нация, говориме. Няма... В момента аз се интересувам българската нация. Не знам някой да е загинал от ваксини. Как ще знаете, като не стигат новините до вас? Когато вие не сте чували за доктор Янг, който прави подробно изследване за това какво има в ваксините. Остават ви 5 минути. Доктор Янг може да бъде намерен в интернета на Google, хората си го погледнат. Да, но искам няма... още една минута. Имате 8, така да, че ако искате... От тези в момента. Става дума, че много от тази информация, която аз искам да кажа, частично беше подкрепена от факти на две пресконференции, организирани от Свети Георги Победоносец и Крумови закони и други, които... Кой Крумов закон срещу политиците, които овладяват медиите, бихте приложил? В момента искам да завърша това, което казвам. Крумовите закони са си ясни сами по себе си. Затвор, глоби, всичко. И то
как да знаеш, че някой лъже? Някой път знаеш, че някой лъже. Друг път не е лошо да започне да се използва теста на лъжата като начин да се разбере дали определен човек, журналист, политик, знае, че лъже народа и го прави умишлено. Тоест, да разбирам ли, че вие искате да има детектори на лъжата във всяко студио или в... Не предлагам точния конкретен начин как да се направи, но, примерно, ако трябва да имам начин аз, като кажа, че някой лъже в държавната администрация или в медиите, да има механизъм, по който да мога аз и този човек да се явиме, да се явиме там и да се види на този детектор на лъжата. Но понеже, да завърша това, което исках да кажа, е, че понеже журналистика на практика честна, обективна, почти няма, аз съм принуден да ставам, да влизам в това. И в БТА направихме... Не се БТА, говори за обективна, за безпристрастна. В БТА направихме две пресконференция и конференция миналия вторник и по-миналия вторник. Могат хората да го погледнат, могат да търсят информация на страницата на БНО и на страницата на блога Благописец Храбър, могат да погледнат в интернет и да видят нещата, за които говориме. Там също нямахме единомислие. Имаше доктори, които не се съгласиха с много от изказаните от мен и от моите саратници мнение, че такъв вирус няма, че той не е изолиран. И въпреки това имаше различни мнения. Това ли е вашата основна тема? Ако такъв вирус няма и той няма да съществува от тук нататък за България, както се очаква най-вероятно, това ли ще е единственото, което ще предложите на избирателите си? Да говорите за нещо, което вече не съществува? Това е много важна тема, защото тя разори икономиката на държавата и трябва да се търси отговорност за кой и как го направи. Второто, което предлагаме на избирателите си, което е много важно, е темата за химическите следи или, за да не звуча луд, аерозолните пръскания, които са отровите, които допринасят за разболяването на хората, ако какви са доказателствата ви, че има такива? Те започват от времето на войната във Виетнам, когато... Имате ли документи за това? Както ви казах, 17 минути едва му успях да стигна до тук, но на блог на Благописец Храбър и към БНО ще приложа документи. И то от кога патенти, са издадените? Патенти, патентовани в Съединените щати и други страни. Ще има изказвания на по телевизията в едно шоу на Елен Дедженерес, на този, на вице-президента на Клинтън, в момента Ал Гор, който открито го казва в открито студио, че има такива предложения, ама те били глупави. И на какъв език са тези документи? Повечето, за съжаление, са на английски, ще ги превеждаме и на български и ще бъдат представени там. Харп, който се използва в България в момента, значи химическите следи... 2 минути и 35 секунди ви остават. Химическите следи и ХАРП са начина, по който се въздейства на природата, мозъците на хората, тия наводнения, които станаха в Карлово и такова. Това са енергийни оръжия, базирани на системи тип ХАРП в Аляска, в Съединените щати. И тук ще спра всичко това. Да, спрете най-добре, защото вие не носите с вас никакви документи и така рискуваме да заблудим много хора, защото вие не можете да докажете вашите твърдения. Това е истина, обаче твърдения. Аз ги препращам там, където ще намерят документите. Ако те имат желание да посетят това. Добре, спираме за сега. 2 минути и 6 секунди ви останаха. Господин Клисаров, ваш ред е да започнем от там, където започнахме с всички останали. Кое е по-важно? Да бъде променено в България политическият и корпоративен натиск върху журналистите или прозрачността на начина, по който българските медии се финансират? Трябва да направим една комплексна оценка и там, откъдето аз ще започна, е всъщност медиите и демокрацията. Демокрацията е царство на словото, тя е начин на управление, основан върху непрекъснати избори. А всеки избор е свързан с изграждане на лично и колективно мнение, с харесване и нехаресване, с предпочитане на едни личности, идеи, партии и обещания пред други. Всяко предпочитание, харесване в днешния свят възниква изцяло в взаимодействие с медийната среда. И най-малкото изкривяване на медийните образи в една или друга посока води до сериозни последици в душите и умовете на хората. Субективните, пристрастни и целенасочено мамещи публиката медии са истински бич за демокрацията. Те са от друга форма на фалшифициране на изборите.
образно казано, със своята дейност, те като че ли подменят бюлетините в тъмната стаичка. Не е случайно, че управляващите ни задкулисни клики държат толкова силно да владеят медиите. Така те насочват чрез тях общественото мнение в изгодна за тях посока, а като дългосрочна цел да принизяват вкусовете, да опростачват младите поколения, да пропагандират пошлост, простащина, безнравственост и извратеност. Такава маса, пребиваваща на най-ниското културно стъпало, с елементарно неустойчиво ценностна система, е крайно удобна за манипулиране. И виждаме, че ние сме на 111-то място в световните класации. Редно е да се акцентира върху една покъртително, съжалявам за думата, глупава мантра, че журналистиката трябва винаги да е срещу управляващите. Това категорично не е вярно. Журналистиката трябва да казва истината, когато управляващите безобразничат, да ги изобличава и да ги заковава на позорния стълб, а когато вършат добри неща, защото всички управляващи вършат и добри неща, да отчитат това и да го поощряват. Всичко останало е манипулация и изкривяване на информацията. Или ако се вярва на казаното неотдавна от Мика Бжежински, дъщерята на Збигнев Бжежински, в телевизията MSNBC, работата на медиите е да контролират изцяло какво мислят хората. Друг фрапиращ случай в нашата история е Венелин Петков, който гордо заяви на откриването на новото студио на BTV, ето тук ще произвеждаме новините. Според мен, ако има нещо, по което сме първенци, то би трябвало да бъде именно този медиен контрол върху населението. Ще ми позволите ли един въпрос? Разбира се, за вашето време. За моя сметка, разбира се, да. Какво искате да кажете с това, че трябва да контролират медиите, трябва да контролират какво мислят хората? Всъщност, за задкулисието питате? Да. Как така медиите трябва да контролират какво мислят хората? Не трябва ли точно обратното? Това са думи на Бжежински, които аз току-що цитирах, какво тя смята и го е обявила през една от основните американски медии. Да, и вие го застъпвате като нещо, под мен и след малко ще го доразви. Разбирам. Добре. Адвокат Белянова, ние стигнахме до слаб делата. Вие сама споменахте последното дело, което има срещу натиска всъщност, който се активизира срещу Мария Цънцарова, колежката ни от BTV. Ако вие станете част от бъдещо управление или опозиция в този парламент, как бихте променили това да не се случва на журналистите? Защото то всъщност отваря вратата и за автоцензура, и за всякакви други видове страхове. Какво трябва да... Закон ли трябва да се премони? Регулатор ли? Какво? Значи, това, което може да се направи на законодателно ниво, е наистина изменение в законите. Но каквито и закони да приемем, ако не ги прилагат хора, които са с високи морални и нравствени качества, нищо няма да се случи. Виждаме тук един натиск от страна на прокуратурата, на съдебната система, която по закон е независима. И за да ви отговоря, ще засегна вече и темата за съдебната реформа, която е една много обширна. Ако ми позволите, аз искам да поставя нещо друго като тема в днешната дискусия, нали, в рамките на зададеното. Аз виждам политически натиски в това да не се говори по определени теми. Те да бъдат игнорирани. Някои много важни изказвания някак си остават избутани настрани. Давам един пример. Миналата седмица Христо Петров, Ицо Хазарта, познат като Ицо Хазарта, каза, че социологическа агенция поискала 100 000 лева за 1% при социологически изследвания. Това особено в рамките на една предизборна кампания трябва да е тема номер едно, защото тук засягаме честността на изборите. Засягаме една очевадна корупция, към която не трябваше да сме изобщо толерантни. Тази нулева толерантност към корупцията не трябва да остане само на думи. Трябва да се реагира, трябва да се сезират институциите, дори тези, които имаме.
Да, аз ще допълня и още нещо. Нашите служби казаха, че има български журналисти, които и медии, които получават по 4000 лева, за да разпространяват невярна информация. Но това също остана нечуто от големите медии. Това е така. Не факт трябва е, да остават тези неща така. Защо се случва така? Това е... защо дневния ред се определя по друг начин, а не от теми, които биха насочили към силовите структури, така да ги наречем, имам предвид прокуратурата, МВР и така нататък в България. Може би точно защото тези силови структури продължават да оказват огромно влияние в държавата. Тоест ние нямаме реална промяна от това, което имахме към 2020 година, когато по площадите хиляди хора искаха да сменим системата, да я разрушим тази система на корупция. Какво попречи? Как медиите попречиха това да се случи? А ние помним начина, по който бяха отразявани протестите през 2020, към които вие ни връщате сега. Какво попречи? Как попречи? Аз бях там и мога да кажа, че медиите бяха всеки ден там и отразяваха обективно протестите. Но като че ли след това те, много от медиите са склонни да се нагласят към всеки следващ управляващ. И то аз казах и защо. Защото се получават... Получава се финансиране от страна на държавни институции и то се случва при непрозрачен начин и без да има публични критерии. И съответно, когато получиш над 1 милион, ти си задължен да се реваншираш за тази получена сума. То е нещо съвсем нормално и човешко и разбираемо. И това, ако бъде прекратено, нещата ще се променят. Как може да бъде прекратено това? Аз казах... Да, договорите трябва конкретно да са публични. Напротив, съвсем конкретно е. Когато на сайта на Министерството на младежта и спорта бъдат публикувани договорите в цялост, да, са заличаване на лични данни, ако това се види, ще се промени. Ако се види, че един договор не е такъв какъвто трябва, кой трябва от тук нататък да продължи да работи по него, за да може тази медия да получи независимостта, за която се бори, ако се всички бори. Всички ние. Аз за това казах. Граждански контрол. Граждански контрол. Институциите, натиска върху тях. Добре, ако нещата не са прозрачни или ако видим, че има данни за корупция, сигнализираме прокуратурата, тя ако не си върши работа, търсим сметка и от тях, защото и тяхните заплати плащаме ние. Да, но понеже стана дума за протестите 2020, едно от исканията на протестиращите тогава беше насочено точно към поста на главния прокурор Иван Гешев. Но да, от това какво последва от този натиск? Ами видяхме, че това, нищо, че главният прокурор е Иван Гешев. Да. Но аз бих казала, но за сметка на това наши колеги... такива врагове на господин Гешев не му трябват приятели. Защо? Ами защото нямаше реални бързи действия. Видяхте от какво се случи в КПКОНПИ. Господин Цацаров си подаде оставката март месец. Месеци наред не беше предприето нищо, за да бъде избран председател на КПКОНПИ. Вие как си го обяснявате това бездействие? Аз си го обяснявам като нежелание да бъде променена тази система. Поне нежелание, което ни се демонстрира от досегашните парламентарно представени информации в Народното събрание. В същото време, обаче, примерно наши колеги, например колега от Вестник сега, Мартин Георгиев, който поиска информация от МВР за това какво се е случило за побоя в нощта на 2 септември, беше извикан там, за да бъде плашен. И от това нищо не последва. Има много наброй стратегически дела срещу журналисти. Именно на тях трябва също да реагираме. Тоест да не чакаме ние да бъдем засегнати, а да реагираме на всяка несправедливост. Аз също съм човек, който живееше под някакъв похлупак до момента, в който аз лично не бях засегната. И тогава видях тази система как действа и как може да смаже и да смачка всеки един от нас. Това е във времето, в което работехте като заместник директор на Агенцията за държавна финансова инспекция. Точно така ли? Така. Аз тогава бях унижавана месеци наред. Бях злепоставяна. Оставят ви 29 секунди. Да, виждам. Да. И когато се изправих срещу тази система и казах, не, аз няма да позволя да ме унижавате и злепоставяте, аз бях изхвърлена. И тогава нямаше никой, който да ме защити. Аз искам да е различно сега. И за това участвам в изборите. Ще ползвате ли последните 13 секунди, за да кажете нещо сега или след като и другите двама? Нека. Добре. Господин... Панайотов. Да, да. Аз се чудя просто откъде да продължим с вас. Но понеже темата ни е за медиите, как вие бихте променили
всичко, за което стана дума до този момент. Аз вече споменах, частично как бих искал да бъдат променени, но да се разчита на съд и прокуратура, защото хората трябва да носят отговорност за това, което правят, независимо дали носят званието политик, журналист, полицай, каквото и да е. Човека в униформата на полицай трябва да носи отговорност. Човека в цивилната униформа на журналист трябва да носи отговорност за това, което прави, за това, което знае, а и за това, което не знае. Защото когато журналиста знае нещо, не е лошо да провери и това, което не знае. Да види обратната гледна точка, преди да декларира, примерно, че бъркочите за COVID-19 спасяват живот. Това го разбрахме. Да. Предлагам да навръщаме. Аз казах пример. Да. Не съм... Да. Защото има толкова много други теми в България, които са не по-малко важни от тази. Кой трябва да осъществява този контрол за независимост? Тази тема е на живот и смърт. Тя е на живот и смърт. В момента няма нито един журналист, който знае, че голяма процент от хората на фарфорени, да не ги наричам вакцинирани с за COVID-19, излъчват сигнал на Bluetooth. Не, аз за това няма да се съглася с вас. Това няма подадено, нищо общо с нашата тема. Това е подадено тема. Към... Няма един журналист, който да го отразил. Нито един. Защото няма факти. Фактите са в телефона ви. Bluetooth, излизате с някой и виждате как човека... Не е факт, когато човек, който няма... Вие нямате доказателства за това. Доказателството е ето го тука. Непрекъснато се... В телефона ви е доказателството. Излизате на гол поле с хора, които са вакцинирани и вие ще видите Bluetooth устройства толкова хора, колкото са вакцинирани. Това почти. Не е доказателство. Вие нямате никакво доказателство. Ако това не е доказателство, аз не знам какво... Това, че не го нося със себе си. Нямам начин да излеза на това. Заведени, подадени сигнал към четвърти... 25 секунди имате. Подадени сигнал към четвърто управление, към ДАНС по отношение на това. Просто БНО е партията, която ще наблегне на тези въпроси и на други много, които не можах в момента, свързани с журналистиката. И гласа за БНО ще бъде начин системата... Времето ви свърши. Системата? Една дума, кое кажете, все пак не е толкова там. Системата да бъде пренаредена. Господин Клисаров, вие сте подготвил да прочетете нещо, така че въпросът ми излиша. Да, ние се готвиме доста детайлно за тези участия. И освен това, че изложихме проблемите, сега искам да изложа необходимите мерки за постигане на ред и правила в медийното пространство, които партия Пряка демокрация смята да въведе, когато има възможност да управлява. Първо, медиите трябва да бъдат обявени за четвърта власт, равностойна като сила и влияние на законодателната, изпълнителната и съдебната. Не в образното говорене, а в Конституцията и в законодателството. Защото медиите са такава власт и те я упражняват реално. На практика това означава няколко неща. Осигуряване на законодателен път на медиен плурализъм и пълна прозрачност на собствеността на частните медии, за да бъде пределно ясно на обществото кой и какви цели прокарва чрез тях. Собствеността на медиите по закон би трябвало да бъде напълно доказана, да бъде само на регистрирани в България юридически лица с пределна яснота на физическите лица, които ги притежават. Наред с това е наложително да се следи изкъсо пазарът на медиите и когато делът на една медия надхвърли 10%, тя да бъде подложена на рестрикции. Необходимо е и да се въведе забрана за съществуване на медийни групировки. Всяко юридическо и физическо лице не бива да притежава под каквато и да е форма повече от една медия. Второ, нова роля на държавните обществени медии, които трябва да бъдат гарант за обективността и истината на информацията. Хората трябва да бъдат уверени, че съществуват медии, които казват истината, работят по високи журналистически стандарти, проверяват многократно източници си и коментирани предаванията, които са коментаторски, да не бъдат по никакъв начин ощетявани да спазват принципите на плурализма и безпристрастието. Държавните, отново повтарям, обществени медии
трябва да бъдат гарантирани от посегателство на изпълнителната власт. Това може да се постигне, като заедно с някои от видовете избори, парламентарни, местни, европейски, всенародно се избират и ръководителите им и достатъчни правомощия да им бъдат предоставени да доведат свои екипи, с които да ръководят тези медии. Наред с това, гражданството трябва да излъчи и надзорни съвети от известни и доказани своите качества и морални личности, които да бъдат контрол върху тези медии. Ако искаме информационната мъгла, в която сме обгърнати, да се вдигне, а манипулациите над нас да бъдат сведени до минимум, разчистването на медийното поле е задача с абсолютен приоритет за партия Пряка демокрация. Тъй като вие сте единственият участник с останало време, 2 минути и 14 секунди, а накрая предполагам, че госпожа адвокат Белянова ще иска само да представи партията си, така че ако искате, може да продължите с това, което сте решил да направите. Да. Много важно нещо, което се пропуска, е постистината. Преди няколко години тинк-танкове въведаха термина постистина, който дори преди 2 или 3 години бе една от точките за обсъждане във форума в Давос. Какво се обсъждали там, ние не знаем, но се вижда, че постистината се превръща в едно от основните оръжия в идеологическия арсенал. Постистината, т.е. след истината или отвъд истината, означава, че си имаме работа с неистина, с нещо, което отрича истината и представлява измислица. Изкривена или добавена реалност. Ще приведа един типичен пример. Под път и над път можете да срещнете твърдението, че сегашната енергийна криза се дължи на войната в Украина. Но истината, и то лесно откриваема, е, че кризата започна през лятото на 2021 година с края на епидемията от COVID. Тогава излезлите първи от COVID страни от далечният изток, Китай, Япония, Южна Корея и други, постигнаха бурен растеж. Естествено, към тях се насочиха и потоците от суровини и енергийни източници. Цената на газа при тях скочи на $800 на 1000 кубически метра, а в Европа тя бе около $200. Естествено, корабите с течен газ се пренасочиха на изток, а цената на газа в Европа достигна през 2021 $1000 на 1000 кубика. Същевременно Федералния резерв на щатите произведе близо $3 трилиона и заля пазара с евтини пари. В момента тези пари са над 6 трилиона. А както е известно, инфлацията съществува поради два основни принципа. Липса на стоки и свръхпредлагане на евтини пари. От тук започна голямата инфлация, както и невижданата енергийна криза. Така че енергийна криза не се дължи на войната в Украина, на нещо друго. 14 секунди имате. Това, което чухте и видяхте от нашите изказвания, може да разгледате в детайли в платформата на Пряка демокрация. Гласувайте с бюлетина номер 7. Благодаря ви за вниманието. Адвокат Белянова, остават вашите 13 секунди. Аз искам първо да благодаря на вас, на тези журналисти, които устоявате на политическия натиск и продължавате да работите за обществения интерес. А на всички слушатели, искам да кажа, можете да ни подкрепите с бюлетина номер 17. Изправи се България, ние ще работим за обществения интерес и няма да ви предадем. Благодаря на всички ви. А сега за нашите слушатели искам само да кажа, че ще продължим, тъй като участниците ни днес бяха по-малко от заявеното в тази първа група, а може да очаквате втората част на диспута след новините в 15 часа.